Става въпрос за една организирана престъпна група, в която участват, може да се каже, емблематични лица за криминалния контингент в София, занимаващи се основно с разпространение на наркотични вещества и агресивно разширяване на дилърската си мрежа и на териториите, в които продават тези наркотични вещества. Като вторичен продукт от това нещо е, че се принуждават включително и непълнолетни и малолетни лица да продават наркотични вещества за тази група. Както и че тази група е съставила, може да се каже, списък с служители на МВР и на специализираната прокуратура, спрямо които са се планирали, според доказателства, с които разполагаме към момента, телесни повреди, включително и убийства, с оглед на това, че тези служители на МВР и прокурори от специализираната прокуратура са работили активно върху други досъдебни производства, обвиняеми и подсъдими, по които са членове на тази организирана престъпна група, а и не само. И за най-общо казано за това, че са си вършили както трябва работата. Това за мен като ръководител на специализираната прокуратура не е новина. С оглед на това, че в сегмента борба с криминалната престъпност и организираните престъпни групи, ние работим доста сериозно с МВР и с Главна дирекция за борба с организираната престъпност и смятам, че сме постигнали много добри резултати. Явно това вече създава сериозен проблем за част от тези лица, извършващи такива престъпления, след като се стига до този крайен резултат, който ви описах. Трябва да е ясно, че специализираната прокуратура съвместно с партньорските ни служби от МВР ще продължим да работим активно в тази посока и няма да позволим абсолютно никаква форма на натиск, какъвто и да е той, каквато и форма да има, върху служители на МВР и магистрати, които изпълняват качествено задълженията си, като ще вземем всички предвидени в закона мерки и ще бъдем безкомпромисни при констатиране на такива случаи, включително дори на ниво заплахи срещу магистрати и служители на МВР.